отново на малкия екран. Добър вечер, Христо, Мария и Иван. Всичко забравете, било какво било. С нас сега бъдете в клуб НЛО. НЛО, клуб НЛО. Клуб НЛО. Добър ден! По последни данни на Централната избирателна комисия, движението Георгиев ден е спечелило 2 кметски места в 2 общини. Също така по 2 кметски места са спечелили движенията Иванов ден, Йорданов ден, Василев ден, Атанасов ден, Петров ден, Спасов ден и Димитров ден. Вероятно, поради неизвестената си предизборна платформа, движението Свети Трифон Зарезан не е спечелило нито едно кметско място. Благодаря ви за вниманието. Поради естеството на моята работа, аз ежедневно се срещам с какви ли не типове, общувам и с политици, които много често се оплакват, че народът не ги... как да се изразя по-деликатно... че народът не ги обича. Ползувам случая да се обърна към тях. Не се отчайвайте, мъже, политици. Ако някои хора не ви долюбват, аз съм готова да ви долюбя срещу скромно възнаграждение. Обадете се. Извинявайте, професор Гучев, вие сигурно работите. Аз така нахълтах. Здравейте, Яси Драганова. Не ми пречите, заповядайте, влезте. Ела да види са тук за какво става тук са. Какво става, професор Гучев? Гледай са, Драганова. От последно време, така от известен период, аз бех позагърбил малко така областта на селското стопанство. Насякъде другаде, в другите области открития, а малко селското стопанство така му бърна гръб и на заден план го ставих. Значи сега работите върху някакво селскостопанско откритие, така ли? Нашите труженици, селскостопански труженици на село отглеждат гъби в гъбарници. На тези гъби им викат култивирана печурка. Да. Обаче аз сега отивам на пазара и ги наблюдавам тия култивирани печурки, обаче не ми се вижда толкова култивирани, разбираш ли? Малко нещо ми простее тази печурка, култивираната. Викам, тук трябва да се направи нещо, да се култивира още повече, разбираш ли? Сена така мислих. Какво измислихте, професор Гучев? Гледай сега, за да може да се култивира тая култивираната печурка още повече, трябва на нея да й се даде да прочете някой друга книжка. Не ви разбирам, професор Гучев. Как не разбираш, бе, асистент Драганова, бе? То е много просто. Виж сега, взимаш култивираната печурка и почваш да я прокарваш по редовете на книгата. Ред по ред. И аз сега ще ти покажа нагледно как стоят нещата. Ето виж сега, Драганова, тази печурка не е чела нищо. Виж какъв е ръст. Тази печурка е чела Достоевски и Шопенхауер. И виж къде е докарала тя. Сега, тази обаче печурка, Драганова, е чела и Достоевски, и Шопенхауер, всичките антични писатели, поети, като почеш даже и Гонгол, Гьоте, Пушкин и така нататък, Казанзидис, да.
И ето виж докъде е докарала тя тая печурка с новото четене. Гениално е, професор Гучев, гениално е. Бих казал даже повече от гениално, Асия Драганова. Но сега се мъча и мисля по един такъв проблем. Дали този метод, свързан с култивирането на печурките, мога да го приложа при една част и от политиците? Защото една част от политиците и те, като култивираната печурка на пазара, ми простеят някакси. Ама много ми простеят, да ти кажа. Другари и другарки, това е Мамбо номер 5. Вие мислите, наверно, че не съм наред, но на времето по журове плакнахме очите. Ах, тогава как си падаха по мен жените. Бунтан с Мамбо номер 5. Пред мен стоят в комсомолски ред Венета, Тодорка, Йорданка и Стежка. Топират се в мене, въздишайки тежко. Водейки бързо две напред, две назад. Издържах на бой, на секси, на глад. Макар и с подвежди да гледах живота, бе някак си хубаво много, защото прибирах се с Моника през нощта. Събуждах се с Валерия сутринта. На обед с Мария пиех чай и стигах с Камелия до край. Наричаше ме Силвия Сладур, жеше ме Милена за моя ръка. За хубавата Лора бях мустанг, прегазвах тежко нора като танк. Опа, Мамбо номер 5. Партийният член в мен се е сврял. Хем свалям наред, хем пазя морал. Другарките гледат с поглед суров, но вътрешно плачат и те за любов. Жените партийки са хора и те, така беше някога през 60-те. Мира се с Моника през нощта, събужда се с Валерия сутринта. На обед с Мария пиех чай и стигах с Камелия до край. Наричаше ме Силвия Сладур, държеше ме Милена за ръка. За хубавата Лора бях мустак, прегазвах тежко нора като танк. Голяма работа. Мамбо номер 5. Прибирах се с Моника през нощта, събуждах се с Валерия сутринта. На обед с Мария пиех чай и стигах с Камелия до край. Наричаше ме Силвия Сладур, държеше ме Милена за ръка. За хубавата Лора бях мустак, прегазвах тежко нора като танк. Раз, изчораз, видех ли жена и браз. Стар съм вече, но на ум пазя ги като в албум. Това беше, другари и другарки, Мамбо, голямото Мамбо, Мамбо номер 5. Ай, май кой Какво ти стана, ба? Щастлив съм било. Ами много съм щастлив, майка. Помниш ония филм "Среща съм и щастлив циганин"? Колко съм щастлив, да ме видиш. Како сцъпнал кат майска роза, бе? Да не е родила мечката мечета, бе, седефе. Нема, било. Щастлив съм, че съм се родил циганин в България, зато и съм щастлив. А бошке, то човек полуде, бе. Хич не съм полудел аз. Хич не съм полудел. Не съм полудел мисъл си. Много съм си нормален, било. Слушай, идват, значи, при мене от социалистическо... От социалното министерство. Откъде? От социалното министерство, бе. На министър Ват Нейков от министерството. Идват момчетата и викат: така и така, Седевчо. Решили сме да направим нова потребителска кошница, защото старата са поиздани малко. Те викат: а затова сме решили ти да изплетеш тая новата потребителска кошница. Защото викат, ти си от стар кошничарски род,
Друг такъв циганин, такива хубави кошници да плете, няма. Леле, седепе, верно ли бе? Верно, ма! Викам, хубаво бе. Ама, кой се побира в тази кошница? Те викат, а почети нищо. Едно яйцо, едно млеко и едно главалук. Толкова. И ти какво? Еми хубаво викам. И аз какво? Фанав и изплетох ей това кошниче. Да побира точно едно яйцо, едно млеко и една главалук. Ей го. Ей, за това се радвам. Аз съм било, че съм български циганин. Представиш ли се, ако бях английски циганин? А, майко, колчава кошница трябваше да изплета. Да побира бекони, да побира шунки, да побира тояги за голф да побира автомобил пикап. Представиш ли сега? Добре бе, като го изплети, той платиха ли ти бе? Платиха бе, как да не платят? Веднага платиха. Платиха си точно. Его, едно кисло млеко, едно яйцо и една глава лук. Майко, щастлив съм, че съм се родил циганин в България, а не емигрирах на времето, като чичо Виклеем в Англия. Съобщение на прес-центъра на МВР. Във връзка с зачестилите напоследък във вестниците и другите медии съобщения, че в нашата полиция бият и че арестуване по погрешка Стоян ЧП от Ямбол е бил пребит в следствения арест, съм длъжен да заявя следното. При направената проверка действителен се оказа факта, че наистина Стоян ЧП е бил малтретиран, в смисъл избито му е ченето. Но това не е цялата истина. Цялата истина, която аз съм длъжен да споделим с вас, е, че ченето на Стоян ЧП от Ямбол е било избито от органите с цел той да спре да държи езика си зад зъбите, а да може демократично да общува. Български бизнесмени, уреждайки деловите си отношения със своите партньори, зарежете грубите средства, като тротилови шашки, бомби и самоделки. С самолетите на нашата авиокомпания, вашите длъжници с радост ще хвъркнат във въздуха. Приемам албански леки, румънски леки и български леки. Щом дойде 10-ти, станах фирмаджия, а преди 10-ти бях си ченчаджия. Щом дойде 10-ти, станах фирмаджия, а преди 10-ти бях си ченчаджия. С костюми ланци много скъпи, промених си вече старите калъпи, но с износ е моето ново амплоа. Инак прекупвач съм само по села. Фирмаджия, бързо станаха за час. Фирмаджия, носи износ за всички нас. Фирмаджия, бързо станаха за час. Фирмаджия, носи износ за всички нас. Скъпи гости, приятели, роднини и близки на младите, събрали сме се днес в този малък, но уютен панелен апартамент по един радостен повод. Събрали сме се за да съберем в вечен съюз Александър Петров и неговата любима топлофикация. Вие, Александър Петров, съгласен ли сте да вземете за жена топлофикация Иванова Шиляшка? Съгласен съм. Браво, честито! Подпишете се. Ето хай тук.
Браво! Обявявам ви за мъж и жена. Честито, горчиво. Горчиво, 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 горчиво. Скъпи младоженецо, обичайте винаги жена си Топлофикация Иванова Шиляшка. Изпълнявайте редовно своите съпружески задължения, за да няма наказателни лихви. Спокойно може и разсрочено. Ако някой ден един от вас внезапно охладнее, то другия трябва да му прости и да му даде поне 15% от пълната си любов. А на вас, уважаемо свекърво, бих искал да кажа да уважавате младите и да не се намесвате в техните отношения. Казах спокойно и да не се намесвате в техните отношения. А на вас, уважаеми свекърю, желая винаги да бъдете в помощ на младите, било то в случай на някакъв теч или може би по-сериозна авария. Скъпи гости, близки роднини и приятели на младите, да не е честито новото семейство, да не е честита новата клетка на нашето общество. Лея куршум, гранати и ракети СС-20. Продавам отровни гъби. Гарантирана пълна дискретност. Рано или късно, уважаеми граждани, ще опрете до нашето застрахователно дружество. Нема никакъв смисъл да протакате и отлагате. Повтарям, вие 100 на 100 ще се застраховате при нас, защото нашите служители са бързи, ловки, деловити и се славят преди всичко със своята скромност. Да, ние не бием на очи, уважаеми граждани. Бием насаме. Добър ден! Аз съм представител на австралийската фирма, която днес и само днес предлага своите продукти. Само за един момент. Определено днес е вашия щастлив ден. Погледнете първо това невероятно гребенче. Реалната цена на гребенчето е 5000 лева. Но вие го получавате безплатно. То е уникално гребенче за вежди. И го получавате без пари. Освен това, към гребенчето, вие получавате едно шампуанче, което е специално срещу мъха в ушите. Получавате го съответно без пари, защото днес и само днес е нашия рекламен ден. Сега дръжте се да не паднете. Това е една страхотна четка за зъби с 4 скорости. Все едно, че имате Мерцедес в устата си. Страхотна четка, получавате съответно, нали, без пари. И това е едно вечно камъче за пети. Материалът е уникален. Материалът, от който е произведено това камъче за пети, е от големия коралов риф край бреговете на Австралия. Цената му е 20 000 лева, но днес, понеже само днес е нашия рекламен ден, вие го получавате само за 15 000 лева. А сега мога ли аз да ви предложа нещо? Да? Мръсник! Що, ма? И моето е безплатно. Същински викинг беше Жожо, високи, строен и отворен. Към мен се хвърли,
посрещнах, остана споменът и още нещо към мен се хвърли. Аз го посрещнах, остана споменът и още нещо. След негово вича пристигна, с окото синьо ми намигна. То бяха страсти, така горещи, остана споменът и още нещо. То бяха страсти, така горещи, остана споменът и още нещо. Чучу бе така омаен, хавайски нощи купон безкраен. Уют се мен с хайвери леща, остана споменът и още нещо. Уют се мен с хайвери леща, остана споменът и още нещо. А то ни в мен живот пробуди, то бе любов, то беше чудо. С кадрици буйни мрежи плетеше, остана споменът и още нещо. С кадрици буйни мрежи плетеше, остана споменът и още нещо. О, ти, Марио, знам каква си, от теб добрече отървах се. Последно спомон, ти малка вещице, задръж си спомена и още нещо. Последно спомон, ти малка вещице, задръж си спомена и още нещо. Everybody be cool, this is a robbery! You fucking bitch! Move! And I'll execute every motherfucking last one of you! Скъпи, хайде махни този вестник, де. Моля ти, искам да излезем на разходка. Няма начин. Моля ти се. 2 дена лежиш, не искаш да излизаш с мен. Нали ти обясних? Не мога да изляза. В момента пътувам. Ами що камяна ти е на двора? Пътувам по документи. Ето, сега в момента съм на митницата. Преминавам митницата, влизам в Холандия. След известно време ще разтоваря пилетата. След това товаря луковици за Валета и след няколко часа тръгвам обратно. След 2 дена съм си тук. Ами, всъщност, в камиона има ли нещо сега? Пилета има. Какви? Шефа Да. ще ги продаде тук по-евтино. Да. Той печели от тази работа, аз печела, че не пътувам и че не блъскам този път. Народа
печели, че купува ефтини пилета. Само митницата губи, ма. Абе, то на митничара неговото не се губи. Ти ефтита. Скъпинко, ама значи ти сега си в Холандия? Да, мил бабачки. Ало, Мите, няма проблеми. Моя пак е в Холандия. Да. Айде. Така, да. Значи да ви помоля. Една супа по-радомирски. Супа по-радомирски? Да. Така. Подготвеното. Едни кюфтенца. Така. По-кюстендилски. Кюстенца по-кюстендилски? Да. И една салата по-каспичански. Така. Салата по-каспичански. И хляб. Хляб. Така. Като за мен. Носи се. Носи се. Супа по-радомирски. Заповядайте. Кифтета по-кюстендилски. Заповядайте. Салата по-каспичански. Заповядайте. Леп. Моля. Кой е това? Кое? Това? Това е, което поръчах. Абе вие за лут ли ме вземате, бе? Аз да не съм хамстър. Мислите, че един нормален човек може да се нахрани с това нещо? Ама, господине, много ви моля, без нерви, ако обичате. Никой не ви е казал, че трябва да се нахраните. Ние сме заведение за бързо хранене, а не за бързо нахранване. Много ви моля, ако обичате малко по-бързо. Моля ве, добър апетит, моля ве. Беше! Ти ли си, бе? Аз съм. Кой това, бе? Кое? Това... Кой, бе? Това? Пола? Виж как хубаво ми стои. Каренце зимна. Последен писък на модата, гледай. Моделчето е много хубаво. Виж, тук си има и съответните аксесуари. Гледай блузката, виж как ми пасва. Гледай как ме отваря. Ето, виж, тук сега има и бастички. Много е хубаво. Това е... И гледай го сега, това как ми е хубаво. Боже! А това ме е за през деня. Имаме и вечерна рока, но тя е такава една вталена, е тук дълга е, додолу, нали също, така вталена, отзад гърба е гол, разбираш ли? И точно тук отзад имам една цепка додолу. Ма безстрашно е. Като се погледа в огледалото, сега че виждам Наоми Кембъл. Ако ще отидем до къща Лея по една ракийка, так му ще покаже как ми стои, разбираш? Страшно. Пеше, Да. ти да не си станал нещо малко по... от обратните. Какво? По-по-по? И как по-по-по, бе? Комши, искаш да кажеш тирили-рам да съм станал, нали? Няма такова нещо, бе. Аз работя в една шивачка фабрика, комши, за дамски дрехи. И понеже няма как да не плащат заплатите, плащат ни ги в натура. Мисля, с това, което ние сме произвели. Рокли, блузки, полички. Казах полички, значи вкъщи, ако дойде ситно по една ракийка, значи какво мини имам? Мини. Ей до тук. Крю.
Абе, аз никога не съм знал, че е крито така хубаво ще ме отваря, бе. Маш как хубаво ми стои. И понеже няколко вече работих и нощна, получих така като, в повече, така като премяната, деца вика, едно джемпърче. Ма така ми пасва. Ма така ми лепва. Отидем до къщи, сипна пана ръкика, ще ги покажа всичките работи. Ай, комче. Аре, бе. Какво става, бе? Какво става? Леле. И при нас няма пари за заплати. Аз работя в една фабрика за секс атрибути. При нас произвеждаме от тия големите... Ако и на нас ни плащат в натура, значи... А па чакаме и премиал. Леле. Ей, защо родих се мъж на пет? Мога ли жена да стана? С пухкав хаш, с огромен бюст отпред, стягаме сега колана. Ще ме ухажват хубави момчета, ще ме качат в БМВ-та, само крът и съм жена. Кети Мария, Кети Виктория, Афродита, става магия, страшна история, Клеопатра. Мъж ли съм? Запитах се веднъж. Мога ли жена да стана? Ще ме ухажват хубави момчета, ще ме качат с БМВ-та, аз само крът, и съм жена. Кети Мария, Кети Виктория, Афродита, става магия, страшна история, Клеопатра. Кети Мария, Кети Виктория, Афродита, става магия, страшна история, Клеопатра. Кети Мария, Кети Виктория, Афродита, става магия, страшна история, Клеопатра. Кети Мария, Кети Виктория, Афродита, става магия, страшна история. Кръц! Бай Страхиле, здравей! Кмете, живо здраво. Ще черпиш, бай Страхиле, ще черпиш. Па да черпа, бе, кмете, ама още не съм сварил кайсиите. Знаеш, не знам дали знаеш, де обаче ми се развали тенджерата под налягане, аз в не варя ракията, знаеш. Бай Страхиле, номиниран си за мъж на годината. Номиниран си, защото си направил единствено цял свят ракия от черници. Това писмо се получи в кметството за тебе. За Страхил. Кмете, ти нали знаеш, че аз от коли не правя ракия? От черница, от дут, от бъса, от акация, от магарешки тръни, от... Обаче, като тоя, моя комшия Цецо, ракия от стари миризливи чорапи не правя и никога няма да сваря, да ти кажа чето. Така, уважили са те американците, бай Страхиле.
Гордо си за селото ти вече. Те откъде ме знаят мен? Американците, те всичко знаят, бе. Американците, те с техните спътници едно парче желязо под земята открият, няма да открият твоите еликсири. Добре, кмете, след като аз съм мъж на годината, коя ще бъде жена на годината? Тук сега това писмо, тук за жена на годината не се пише, тук само пише, гледай сега, за изключителен принос към овладяването на нови суровини за производство на алкохолни напитки, Страхил еди кой си се номинира за мъж на годината от еди кой си тук Американски институт. Добре, аз ще хода ли в Америка? Сега тук, доколкото знам английски, ти в Америка няма май да ходиш. Няма. Да, то, виж ко, аз и без това имам 2 бидона с пръщина и не съм ги сварил, трябва да си остана тук. Няма смисъл, да, тук си имам работа аз. Точно така, значи, сега, само Байстахия да кажеш едно тук, да. Съгласен ли си да те номинират за мъж на годината? Значи, от мене да го знаеш, по този начин ще станеш много известен. Всичките вестници за тебе ще пишат, да знаеш. Съгласен, защо да не съм съгласен? Ни лепти иска, ни вода това, нали? Само една подробност има тук, с малки букви тук накрая пише, че ти трябва да им изпратиш на тези американци $300, за да те номинират за мъж на годината. Ами, кмете, такъв случай аз не ще да ме минират. Нека друг да минират. Моля се, не дей разваля хубавата работа, Страхиле, помисли малко. Те, американците, ако му уважават, нека да ме уважат по друг начин. Примерно да ме направят пенсионер на годината и те на мене да ми изпратят $300 като награда. Това аз разбирам уважение, нали? Я дай, кмете, това писмо, че и без това нямам вестник за огъня. Тия американки... Продавам спешно детска количка и детско креватче, заедно с майката и детето. Мили дами, простете за откровението, но съм напълно отчаяна. Ами, опитах с Виагра. Не става. Сега ми се ще да опитам с жена. Помогнете ми, а? Un, dos, tres, tres. Un, dos, tres, tres. Un, dos, tres, tres. Un, dos, tres, tres. I propłakamo mata, шамомилно в кревата. Амано тия падари, все са болни, все стари, ох, аман, аман, зор за ман. Вместо хапчевия, кръв взимат цята подага, ох, аман, аман, зор за ман. Вместо хапчевия, кръв взимат цята подага, ох, аман, аман, зор за ман. Вместо хапчевия, кръв взимат цята подага, ох, аман, аман, зор за ман. Заповядайте. Добре дошли в нашата школа за живота. Аз все съм виждал школи, ама като тая вашата школа за първи път имам възможност да видя. И реших да се запиша в нея, ако може. Много добре сте направили. Нашите сеанси помагат на толкова много хора да постигнат
житейска хармония. Нали няма да боли? Болката е нещо относително. Но да не губим повече време. Елате. Седнете в това кресло. Така. Настанете се удобно. Отпуснете се. Сега аз ще започна да говоря, а вие след всяко мое изречение ще казвате и какво от това? И какво от това? Много добре. Много бързо схващате. И така започваме. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вашият колега Коце си е купил Мерцедес. И какво от това? Вашият Шурей е отворил верига от магазини. И какво от това? Вашият съсед е построил мезонет на 120 квадрата. Какво от това? Вашият съученик от гимназията Калин си е купил вила на Канарските острови. И то простак ли, бе? Мамицата му на него, бе. Той дето не можеше да сметне две и дето таблицата за умножение, дето и той е ли, бе? И той е ли, бе? И какво от това? Петък, 13 е, ден на бедите, празник на лошия, лош късмет. Късам си нервите, свършвам парите, ден, който нищо не ми е наред. Оле-ле, петък 13 е. Оле-ле, петък 13 е. Вашия лекар! Хайде на домашния лекар! Какета урина кръв, Асерман! Вашия лекар! Вашия лекар! Хайде на домашния лекар! Вашия лекар! Какета кръв, урина, Асерман! Хайде на домашния лекар! Вашия лекар! Вашия лекар! Вашия лекар! Докторе! О, кръста! Вашия лекар! Лекар, бързо лекар ми трябва! Добър ден, господине! Ето го и вашия лекар! Вие преди малко ме подминахте, но ето, аз ще изпълня сега лекарският си дълг. О, кръста! Страшно ми боли кръста. Какво трябва да направим, докторе? Господине, така като ви чувам как връщите, вие сигурно имате родилни болки. Ама не се подигравайте с мене, докторе! Боли, страхотно боли. Не бойте се, господине. Ето сега ще изпълня аз лекарският си дълг. Да, добре, да аз не мога да дойда до вашия кабинет. Ама няма никъде да ходите. Лекарският кабинет сам дойде при вас. О, докторе, моля ви се, къде, кое, жигулата ли, бе? Да, ами вижте, така е по закона. В закона пише, че лекарски кабинет не може да се отваря в помещение по-малко от 5 квадрата. Жигулката е 1,80 м на 3, което прави точно 5 квадрата и половина. Как, вие ще ме лекувате в жигулата? Откъде пари за кабинет? Но няма нищо. Вижте, тук всичко има. Ето, тук отпред е лабораторията. Електрокардиограми правя, като свържа пациента посредством ето тези 3 кабела към
акумулатора. Първи сърдечен тон, втори сърдечен тон, трети сърдечен тон и пациента абсолютно всичко си казва и се показва. Така, кръв, урина изсипвам в радиатора и след малко всичко се изписва на таблото. С този уред ще ви покажа малко по-късно какво точно правя на пациентите. Докторе, не ме изследвайте. Моята работа е ясна. Сецнал съм се, бе, това е. Ясно, добре. Много ви моля, заповядайте тогава в кабината, там ще ви прегледам. Спокойно, само спокойно. Моля, влезте в кабинета, влезте. Не мога, бе, докторе. Не мога да се сгъна. Вижте, аз тук в кабинета преглеждам. Вижте се, когато не преглеждам, обогатявам своята квалификация с медицински алманаси. Да. Вижте тогава, ясно. Всичко ми е ясно. 3 дни болнични в стационара. Заповядайте. Ти покажа 3 дни болнични. Заповядайте, ето тук, спокойно. Тук се сгънете, лягате и 3 дни лежане. Като имате нужда от кислород, лапите вентила на резервната гума. И 3 пъти на ден ще прегръщате ауспуха за нагревки и профилактика. Докторе, вие наистина ли сте домашен лекар? Нали трябваше да почвате от до година? От до година, ама до година какво ще правят пациентите? И за това се отвори пазарна ниша, в която се вместихме аз с моята жигула и погребалните агенции. Айде, влизай в стационара, чето конкуренцията тебе иде. Влизай. Айде, леко, така. Айде, няма. Само не айде тук. Така. Какета урина Васерман, домашен лекар. Какета урина Васерман, какета. Грижи и проблеми, болки или страх, миг ще излекуваме с една доза смях. Да заспи под камък всяко зло, ние ще помогнем чрез клуб НЛО. Да заспи под камък всяко зло, ние ще помогнем чрез клуб НЛО. За лека нощ е време, пада мрак навън, но ние ще се върнем в спокойния ви сън. Посяхме стрък надежда и крехкото стъбло, с усмивка ще опазим в клуб НЛО. Посяхме стрък надежда и крехкото стъбло, с усмивка ще опазим в клуб НЛО.